За протокола Кирил Ризов, председател на Съюз такси. Уважаема комисия по транспорт и пътна безопасност, ние, всъщност аз тук от името на всичките големи превозвачи в София, средни и по-малки, в обсега на лицензите, на които са около 5000 от общо 6000 таксиметрови автомобили в София. Та последната бройка не се е променила от 2000 година до ден днешен. Като упълномощена заявявам, че не е момента за вдигане на тарифите с какъвто и да е било процент поради следните причини. Първа, винаги знаете, че разходите на таксиметровите автомобили и вашата преценка по вдигане на минимални и максимални тарифи са във връзка били и си остават в корелация с процента на Националния статистически институт. Това е меродавния процент. За миналата година той беше 2,9%, до края на тази година е 2,8%, това прави 5,7% или 6%, да речем кръгло, макар че това е 5,7%. По тази причина ние считаме, че не е момента за вдигане на тарифите.